Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем въздушни адаптивни амортисьори от Audi A8 D5, последното поколение на A8-цата. За да не бъдем изключително скучни, ще ви покажем само някои от амортисьорите. В случая задните, предните са принципно почти идентични. Това е въздушната възглавница заедно с амортисьора. Те са дело на CTF с система на втвърдяване CDCI. Ето това е кабел, през който се втвърдява или омекотява амортисьорът. Имаме нещо важно, което искаме да ви обясним. Винаги, когато се разглобява възглавницата, да се махне от амортисьора, ето тъй, да се извади, много често при нас идват амортисьори с отрязани кабели. Не ги режете, много по-добре е да разглобите буксичката. Когато се разглоби буксата, кабелчето излиза през тампона, през всичко. Задните амортисьори имат допълнителни разширителни казанчета или газови камери, за да спринг рейта, коефициента на пружината, да бъде адекватен, понеже самата възглавница е сравнително тънка, сравнително тесна, няма нужния обем, затова допълнително се слагат и този разширителен съд. Така е, между другото, още на D3, D4, почти всички от два групата задни амортисьори са такива. Оплакването в случая е от люлеене на задницата, т.е. малко неадекватно поведение на амортисьора, иначе не спада. Ще тестваме амортисьора на стенда, ще ви покажем какъв му е проблема и как го оправяме. Паралелно с това ще видим, може възглавницата да направим. Възглавницата не е нищо страшно, нищо сложно. И друг път сме ви показвали начина, по който ние оправяме възглавниците с оригинални части. Две думи за възглавницата, как сме показвали. Ремонтират се, при нас винаги може да се ремонтира с читава гума, в смисъл каквато си трябва, с неръждаеми пръстени. Вътре във възглавницата има няколко тампона, които винаги трябва да се сменяват, ударни, иначе ще тропа. Разглобяваме нещата и ще ви покажем ремонта в действие. Пускаме динамометричен тест преди да правим ремонта. Стандартна процедура от всеки ремонтиран при нас амортисьор, за да видим каква е работната му характеристика, работната графика и да преценим какъв му е проблема. Точно тук нещата въобще не са добре, или в случая е изключително зле работната му графика при определено натоварване, въпреки че амортисьора е в режим комфорт, т.е. мекичък. Ще пуснем още една графика в втвърдено положение, за да видим какво се случва тогава. И ще ги наставим една върху друга. Както виждате, осезаемо по-твърд амортисьор стана. И разбира се и един ръчен тест, за да ви покажа нещо. Пускаме го на меко и в момента графиката изглежда горе-долу добра. Започваме да го втвърдяваме.
Сега започва вече да криви отдясно. Тук вече се влушава графиката. Стига сме го тормозили. Ще го отворим да видим проблема дали е в самото бутало, дали е в липса на масло. Като цяло новото поколение на CTF амортисьори CDCI има сходни проблеми, сходни графики и така. Сега ще го нагласим. Ето го и отворен амортисьора. Както вече казахме, това е двутръбен амортисьор, dual tube на CTF. Ето го главното тяло. Това е вътрешната тръба и в нея работи работното бутало. Това е същността, сърцевината на амортисьора. Влизайки в тази тръба се мести така и през него минава масло. Ето, през тези дупки, от тук влиза масло, от тук излиза. Променяйки съпротивлението през този кабел, може да се мести вътре соленоидния клапан и по този начин се променя пропускливостта на маслото, при което амортисьорът става по-твърд или по-мек. Вътре има сложен механизъм, който също често дава проблеми и при ремонт винаги при нас бива оправен. Масният семеринг е ясно, той трябва да се смени винаги с нов оригинален такъв, за да не изпуска масло. Долния клапан, това нещо е от долната страна на вътрешната тръба, изключително важно, за да вътрешната тръба да не остава празна. И разбира се, водача. Вътре във водача има втулка. От втулката често се износва. Всичките тези неща ще бъдат проверени. Всичко нужно ще бъде сменено. И след това обратно го затваряме. Пълним с масло. Газифицираме. И ще го сложим на стенда. Паралелно с това нещо ще оправим възглавницата. Въздушните възглавници се правят винаги с наша гума, ето с наше лого, произведена специално за нас, за да можем да следим качеството на всеки такъв компонент и да знаем, че вие получавате най-доброто, което заслужавате. Извинявайте. Самия процес на ремонт на възглавницата няма да ви го показваме, защото сме го показали в други клипове, ще стане прекалено скучно и дълго видео. Финален динамометричен тест. Тестваме амортисьора след ремонта, за да покажем и да проверим дали работи адекватно. Графиката е симетрична. Много път сме го казвали, ще го повторя и тук, че след нашия ремонт всеки амортисьор работи абсолютно идентично с чисто нов оригинален такъв. Тоест всички адаптивни функции на втвърдяване, омекотяване, всичко работи както е работило и преди. Графиката е безупречна, както трябва да бъде. Сега ще пуснем и ръчен тест, за да покажем функцията на спорт и комфорт и да се види, че не криви вече работната диаграма. Така можем да го омекнем амортисьора или да го втвърдим много, променяйки управлението на соленоидния клапан, го правим много по-твърд, без да има никакви проблеми. Ами, това от нас.